Говорит Йордан Стайков по имени отчества Николаев. Да. Давайте смотрите, кто я на самом деле, да? Видно, надеюсь, какая генетика у меня и какие люди с такую были и в Болгарии. Веселенчета, помеханите, веселенчета, дето трябваше да ви избиват революционерите, за да си дадете двата лева. Вие чурбаджи, предатели, които предавахте винаги. От как я има цивилизацията, без значение каква империя и какво робство. Вие хъщчета, където бягахте, които съм бил и аз. Там предавам. Да, отново пак от същите, знаете, казах, ви не го правите повече. Спях ли на балкона на пода като плюмка, без даже и вестник под гъза си в Испания? При български мюсюлмани. Но все пак явно български ми е тук мястото. Сигурно хората от моите земи, без значение каква е религията, ще са различни, а тук без значение каква е религията, ще са еднакви. И кои сме ние, революционерите в Русия, благодарение на които тяхните политически сувалки, тяхните изяви, тяхната борба дори съществува тая държава, което явно не трябва обаче да съществува. Да. Ясно ви е всичко. Какво правя аз, не ме слагайте във вашите обувки. Нищо, че е субота, със събота няма място във вашите обувки. Сега ще ходя бос, ако трябва до никого. Макар, че исках някой да ме закара, защото до вечер се надявам да работя с тия крака. Но вашата повършна простотия, олигофрения, вече няма граници, ако трябваше хоре бос, майка ви мършава. Защо ли? Защото когато един път съм на пистата, аз ще излетя, а вие ще продължите отстрани с цигарките и кафенцата да стоите да гледате само полета нагоре. За друго не ставате. В момента искате ми откраднете като в Гатака мястото. Какво ще правите? След като стига и горе, самата вселена ще ви унищожи, защото не ви е там мястото. Ще се разпаднете. С радиация, с бомба, с корабокрушение, с експлозия. Ще намерят начин как да ви премахнат. Вие просто не сте за там. И знаете на кого мястото е там. Той се вижда. Където и да го погледнете, е все видно всичко.